Преди да започне обаче този боксов матч, огромни благодарности към TurboSap, който ме снабди с тази клавиатура, за да я потроша. Освен това, линк към неговия канал ще можете да откриете долу в описанието, понеже той също снима на GTA 5 и качва наистина много интересни и полезни неща. А сега да започваме! Дано оцеле за още един клип. Пък ще видим. Абе, то са като няма нъмпад, как ще управлявам във въздуха? Ай! Опа, някой тук откърти кранчето. Оле-ле! Трети съм, найс! Така, хора, правилата са! Едно падане! Един умрук! Ай, а сега тука? Мале... Така... О, не! Така... За момента задържаме. Айде дай моторче! Нещо... Ей! Абе, то ме разпалва винаги! Бъдна се! Човек, кой е труд! Не! Ей, свърча нещо! Брейк пауз бутона! Айде още едно, опа! Пейчъп! С богом! Вече тръгна сама назад, човек, не мога да потегля на бюлни спирачките! Windows бутона се махна, Shift-а се махна. Върви назад, без да спира. А, оправихме го. А! Разгиле! Не! Спирам да троша, докато не мина това. A few moments later. Ай, човек, горе съм! Значи тука сега с лека газ. Паднах, бе! За такова състезание трябва по-здрава клавиатура, ако питаш мен. Назадна? Оу. Това не ми изглежда никак добра идея. What? Това е против физиката по всякакъв начин. What the fuck? Тука сега газ и shift? Или с контрол? Оооо! Разгиле! Ти сериозно ли, бе? Йес! Така, даваме. Ай, по тури трябва да карам! Човек, това как да го мина? Така и сега. Се качи ли с малко? А, качи се, бе. Чакай. Не! Ерей Сентин, найде. Това е малко по-приемливо. Дали? Сега ще ми? Тука дали ще ми трябва нъмпад? Абе чакай, то с... Не! Добре. Горе-долу бързо преминах. Алелей! Не натам! Стой, колички, бързо! Ко правите са?
Защо топки вкарваме? Какво стана? Вие почвахте ли го? Да му се не види. Каква простотия е било това. Ауч! Това заболя. А, качих се! Мамо! Така, не трябва да се провалям сега. Взех чекпоинта. Това е добре. И сега какво следва? Отново на масата? Супер! Давайте, давайте вече. Може да вкарвате. Така, още една топка. Браво, момчета. Златни сте. А сега тук какво се прави? О, не! Сериозно ли? Сериозно ли такава глупост? Стой, стой, кола, кола, кола! Ау! Чакайте, слушалките ми паднаха. Ау, взел съм чекпоинта! Вау! Така, не, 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 не. Добре, горе съм. Сега, ако не взема чекпоинта, не знам. Хайде, супер, взех го. Направо прекапах. Засилваме се. И бум! Да, ама не. Добре, леко го отнесох. Леко, леко. И чекпоинче! Уху! Май ще го прелети обаче. Или па не? Супер! Така! Сега къде, какво, как, защо? Ай! Чето и как може да се оцели, бе? Трябва да оцеля тъпата рампа. А сега де? Аха. Добре, еми всичко зависи сега от този скок. Така. Така. Добре, взех чекпоинта. Така, тука съм надолу. Сега съм на... някъде си натам. Казвате изи, а? Кво бе? What the fuck? Да. Добре. Огладнях, заболяме корема. Супер. Така. Къде? Тук. Аха. Опа. Стой. Готово. Еми, след 30 минути мъки. Вече не знам какво говоря. Финиш лайн! Хора, това ще бъде всичко от това видео. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!